Те не бяха царе, не водеха армии, но с перо и молитва промениха света, светите братя Кирил и Методий, създателите на славянската писменост. Родени в Солун през 9 век, двамата братя владеели славянски език, защото израснали сред славянски народи. Константин по-късно приел името Кирил, бил философ, Методий, държавник и монах. Заедно били изпратени на мисионерска мисия да покръстват славяните, но на техния език. Тогава създали глаголицата, първата славянска азбука. С нея превели Светото писание, богослужението, знанието. Словото вече не било само на гръцки или латински. Сега и славяните имали език, писменост, култура. А тяхното дело било продължено от учениците им в България, където се родила кирилицата. А оттам славянският свят получил идентичност. Кирил и Методий били признати за покровители на Европа и за равноапостоли. Те дадоха на един народ буквите, а ти какво ще оставиш след себе си, което да бъде изписано с тях?